Българската национална телевизия представя. Коя е най-купуваната снимка ваша? The inside of the sleeve on Californication that sold 15 million copies. Вътрешната страна на корицата на Californication на Red Hot Chili Peppers продали се 15 милиона копия. Това съм в най-западната част на Марокко, в Западна Сахара, където океана влиза на 40 км в пустинята и просто измерването на нещата е абсолютно друго. И тогава за първи път се събрахме на репетиция с Льоди, на баса и Вуйчото, който за съжаление вече е у нас. И решихме да опитаме дали ще стане нещо. То не стана, обаче ето продължаваме 20 години. Стана.